Слава да бъде на Господа. Днес с Божията помощ темата ми, както преди малко ви казах, беше къде и какъв беше греха на лотовата жена. Защо поставям така темата? Ще кажа защо. Защото когато Исус говори за последното време, в Лука 17 казва така: и както стана в Ноевите дни, така ще бъде и в дните на човешкия син. И едяха, пиеха, женяха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всички. Така също стана и в Лотовите дни, и едяха, пиеха, купуваха, продаваха, седяха и градяха, и деня, когато Лот излезе от Содом и Огън и сяра наваляха от небето и ги погуби всички. Потом на това ще бъде деня, когато човешкият син ще дойде. И в двата случая виждаме, че Ной направи ковчега, влезе в ковчега, тогава дойде потопът. В другия случай виждаме, когато Лот излиза от Содом и Гомор, тогава паднаха сяра от небето. С една дума, Бог взима своите си, тогава стават нещата. Идват края. Ако му кажат, идва по-голяма. Обаче има един стих, който е много силен. Каза така, 32 стих: помнете Лотовата жена. И сега интересно въпрос е, за да помним, ние трябва да знаем коя е тя, кога живея и какво се изразява греха й. Да може да запомним това, което сега Исус иска да ни каже. И тук в Стария Завет има няколко стихи, които ще прочитат накрая, които говорят за точно в какво се изразява греха на Содом и Гомор. Но тях накрая ще ми напомните, и защото тогава ще има една връзка, която е техния грех и сегашното състояние на света. И ще ви кажа, защо има голяма връзка. Сега първо, кой беше Лот? Вижте, нека сведем малко назад сега. Кой беше Лот? Дивя така Лотовата жена. Почетем първо Битие 12 глава, когато Бог изведе Аврам от Ур Халдейски и когато призва да тръгне след него, да дойде при него, Словото Божие каза така: и Аврам тръгна, както му рече Господ, и Лот тръгна с него. Аврам беше на 75 години, когато иде от Харан. И Аврам взе жена Сара, Лот, братовия син, всички имот и така нататък. Виждаме, че Лот беше племенник на Аврам. И двамата тръгнаха заедно оттам. Обаче, какво случва по-нататък? Вижте, коя беше причината Аврам и Лот да се разделят? И имаше, вижте, Божия Слово ни дава отговор на всички неща и наистина стъпка в стъпка ще дойдем до момента, в който ще видим как изведнъж бяха заедно, Лот се озвал в Содом и Гомор. И там нещата вече ще бъде малко по-детайлно. Сега четем 13 глава. Да Битие. Така Аврам излезе от Египет, той е жена му, който имаше, и Лот с него. И тръгна към Негев. Аврам беше много богат с добитък със сребро и злато. И от Негев продължиха постепенно до Вейтил, до мястото, където по-напред беше поставен шатъра му между Вейтил и Гай. До мястото, където първоначално беше издигнат олтара, и там Аврам призва Господа с моето име. И Лот, който придружаваше Аврам, също имаше овце, говеда и шатри, но земята не ги побираше всички, понеже имотът им беше много голям. Те не можаха да живеят заедно. Така се появи спречкане между Аврамовите говедари и Лотовите говедари. Тогава Аврам каза на Лот: да няма раздор между мене и тебе, и между моите говедари и твоите говедари, защото ние сме братя. Не е ли пред тебе цялата земя? Моля те, нека се разделим. Ако отидеш наляво, аз ще ида надясно. Ако отидеш надясно, аз ще наляво. Лот повдигна очи и видя, че цялата равнина на Йордан е добре напоявана до сигор, като Господната градина, като е египетската земя. И затова Лот си избра цялата Йорданска долина и тръгна към изток, да се разделиха един от друг. А Аврам се засили в Хананска земя, а Лот се засили след градовете на Йорданската долина и премества шатрите си, докато стигна Содом. Виждаме как се получават. Двамата тръгват след по Божия призив, тръгват заедно, но тъй като имат проблеми с говедарите си, вярвам, че няма нищо случайно. Всичко става по Божията воля, наистина на Божието време. Сега, какво става там, да вижте сега? Какъв беше живота тогава в Содом и въобще в това време, което четем Словото Божие? Вижте сега, в 13 си казва така: а содомските мъже бяха твърде покварени и грешни пред Господа. Това са много силни стихове. Покварени и грешни. Вижте Битие 6 глава. Когато Бог направи потопа, какво казва за земята? Вижте, Словото Божие казва така: и светът беше се развратил пред Бога, светът се напълни с насилие.
Виждаме какво става. Винаги, когато има грях, това е против Бога. Затова наистина, по-нататък ще видим, че наистина, защото дойде Христос, именно заради греха. Но в тази ситуация ще какво стана сега. Сега, малко по-късно в Словото Божие, в Петрово 2.8 казва така, специално за Содом и Гомор. В 1 Петрово 2.8. Искам стъпка по стъпка да видим до момента, в който наистина да видим защо тази жена, какво направи, че трябва да помня какво има толкова грешно в нея. Каза така, защото този праведен човек, като живееше между тях, измъчваше се от ден на ден, правят си душа, като гледаше и слушаше беззаконните им дела. Искам да ви кажа, че когато Бог липсва от едно общество, това е причина на провал. Беззаконие, грях, нещастие, неправда. Няма нищо добро. Именно след такива хора живееше Лот. Искам да ви кажа, понякога хората казват, брат, това ти не знаеш, че след такива хора живея аз. Аз знам, че след такива хора да живеем, когато човек е Божий човек, Бог е с него. И Бог му ще даде силата да продължи да живее там. И ако трябва наистина да извърши нещо там, Бог има наистина тази сила да даде човека да извърши това, което е необходимо. Обаче виж какво става сега. Малко преди да стане Содом и Гомор, наистина стане тази трагедия, ако мога така да човече тогава там, имаше нещо, което стана. В Битил 17 глава, Словото Божие каза, че при Авраам дойдоха 3 ангели. И тогава той ги покани в дома си. И те при мен така дойдоха там, казаха на Сара, ще имат година дете. И така разговаряха с Авраам. Обаче, тръгвайки за Содом, те казаха да скрием ли от Авраам това, което предстои да се случи там. И тогава казаха, тъй като Авраам непременно ще стане велик и силен народ, и чрез него ще се благословят всички народи на земята, защото съм го избрал за да се опредна чередата си на дома след себе си да бъде Господния път. И Господ каза, понеже видях викът на Содом и Гомор е силен и понеже грехът им е твърде тежък, сега ще видя да се створили напълно според вика, кой си до мене. И ако нещо ще знае, тогава мъжете казаха, като се обърнаха от Содом, отидаха към Содом. Те казаха, чухме вика на Содом и Гомор силно до небето. И Словото Божие каза, че имаше беззаконие, неправда. И още потърсите някой сега в Стария Завет, накрая, ще видите за какво става въпрос. И ако чуем тези неща в Стария Завет, ще видим колко е близко до времето, което живеем. Защото Словото Божие, като казва в Ноевите дни, имаше грях, 6 глава, четем и 6 глава. Грях на честие. Лотовите дни, същата работа. Сега за какво говорим? Любовта ще отладне, но беззаконие ще се промножи. Същата работа. Сега до времето, в което живеем, наистина, време, в което наистина наближава до нашия Господ. И тук има нещо, което така Словото Божие. Внимавайте, помнете Лотовата жена. Сега, и те казаха на Авраам причината, поради която отиват тези ангели в Содом. И тогава Авраам, знаеки, че Содом, там живее неговия племенник. И всичко става си, Авраам се застъпи за своите хора. Там. Сега нека поне какво стана сега, вижте. Тук е много интересно. Авраам се приближи и каза, ще погубиш ли праведния с нечестивите? Това е много силен въпрос. И тогава той каза, може да имам 50 праведника в този град. Ще го погубиш ли? И тогава Бог каза, няма да го погубя. Добре каза да речем, че не стигат малко, 45. Добре, и тях няма да ги погубям. И така накрая стигна до 10. И накрая Бог му каза, и даже 10 да има, пак няма да ги погубя. Знаете, Авраам си мисли сега, Лот е там, жена му, децата му, сигурно ще има около себе си 10 човека, които ще бъдат така праведни във вярата. Да, той така съжаляваше Авраам. Обаче, Авраам каза, да изследва с ними, Господ ще каже, може да се намерят там 30 и сега долу отиваше. И накрая, наистина Господ каза, и 10 за там пак няма, за 10 няма да го погубя. И като престана да говори с Авраам, Господ се отиде, а Авраам се върна на място си. Сега, вече тук виждаме, че с Авраам стане се затвърна. Господ преди Авраам се стъпа и сега виждаме тези 3 ангели, вече идват в Содом и Гомор. И вече тук става много интересно сега. Вярвам, че Лот е бил известен за идването на тези ангели. И Лот е чакал на портата на града. При вечер дойдоха двамата ангели в Содом, а Лот седеше при Содомската порта. Така, и като ги видя Лот, стана да ги посрещне, поклони се с лицето земята и каза, Господари мой,
свърнете, моля, в дома на слугата си и пренощувайте и се умийте нозете, а от есента да си идете по пътя. А те казаха, не, но си ще пренощуваме. Но като си молеше много, те свърнаха към него и влязаха в дома му и той им направи угощение и изпече безхвастни хлябове и ти ядоха. Слава Бога, той се помоли много за нещата мънка. Защо ли? Той познаваше своите съграждани, знаеше тяхното аморално поведение, техния аморален живот. И той ги покани да бъдат гости. И сега ще се косваш сега, какво беше отношението на там хората в града към Лот и към неговите гости. Вижте сега тук нещо, това е страшно. А преди да се дигнат, содомските мъже, млади и стари, погледнете за какъв позор го е, млади и стари, тук няма срам. Млади и стари, от всички краища на града, обиколяха къщата и викаха на Лот, къде са мъжете, които дойдоха да дойдат при тебе? Изведи ни ги, за да ги познаем. Вижте какво се говори тук. Мъже с мъже. Извини, как да ги познаем. Това е разврат. И каза така, а Лот излезе при тях, пред входа, затвори вратата за себе си и каза, моля ви се, братя, не правите това зло. Сега вижте, сега в Словото Божие предупреждава за този грях. Примерно, чуем към тези неща. Всичко това говори за времето, в което е живял Лот, нещата, които са били тогава. Сега при него си мисля, едва не от Кем Америка стават неща, които сега сега виждам мъже с мъже, жени с жени. Казва, това е, когато говориш на хората тези неща, казва, Фари, ти кой живееш, бе? Шко са времената едва ли не? Чакай. Времената са такива, които трябва да бъдат. Въпросът е ти къде се намираш. И тук Словото Божие казва така. В първа глава, Римляни 27 сега така. За според страстите на сърцата им, Бог ги предаде на нечистота, защото се обещат телата им помежду самите тях. И поне отказаха да познаят Бога. Бог ги предаде на рътено да вършат това, което не е прилично. Страшна работа. Разврат. Мъже с мъже, жени с жени. Сега, и когато бяха тези хора, казаха така, изкарани ангели, изкарани тези гости си навънка. Сега, когато прави Лот, вижте, Лот излезе пред тях, пред входа, затвори вратата за себе си, сега дума затвори вътре гости за семейството си и им каза, моля ви се, братя мои, не правите това зло. Вижте, имам две дъщери девици. По-добре тях ще ви изведа и сторете с тях, което ви е угодно. Само на тези мъже не струвайте нищо, не правите нищо, поне се души под покрива ми. Но те рекоха, махни се от пътя ни. Рекоха още, той дойде тук самичък и пришелец, а иска още съдия да стане. Запомнете думата самичък и пришелец, тези думи са много важни. Ей, сега на тебе ще сторим по-голямо зло, отколкото на тях. И насилваха премного човека Лот и се приближиха да разбият вратата. Тогава мъжете отвътре просяха ръце, тръпнаха Лота при себе си вкъщи, затвориха вратата. Също и поразиха с слепота човеци, които бяха пред къщата и малък и голям, те, защото се умориха, като търсиха вратата. Виждаме те ангели, какво направиха. Изведнъж поразиха с слепота тия хора. Сега дума, ангелите помънаха Лот да се прие от дома си. Обаче сега, нека погледнем какво става от самата история. Това е много важно, ще ви кажа защо. Защото Содом и Гомора, след тази история вече няма никъде на картата. Имаше причина, ще ви кажа защо. Поне сега. Тогава двамата мъже рекоха на Лот. Имаше тук някой друг. Сега, двамата ангели казаха на Лоте, така че този град е обречен. Имаше тук някой близки. Лот, жена му, дете мъжтри и двамата кандидати зято е. Това бяха хората близките. Вижте какво стана. Виждаме 5 човека с 5 различни мнения. Имаше тук някой друг. Зет, синове, дъщери и които било други, които имаше в града. Изведи ги от това място, защото ние ще погубим място, понеже силен стана викът им пред Господа. И Господ ни изпрати да ги погубим. И те Лот излезе и говори на зетовите си. Сега първите хора, на които говори Лот, това бяха зетовите. Какво стана се вижте. И като каза, станете, излезте от това място, защото Господ ще погуби града. Това е едно предупреждение. Това правим каза. Обаче Словото Божие каза, какво беше отношението на зетовите им, кога стана, вижте. Но зето им се видя, че той се шегува. И днес, когато говорим на хората, че този свят е обречен на тление, на край. Словото Божие каза, и земята,
и каквото се върши по нея не ще изчезнат. Ама как ще стане? Ама може ли това да стане? Не може това бе. Много хора му могат, философстват. Ама вижте, къде вижте, когато Бог направи земята? Къде вижте как Бог? Кой ми показва мен колко да бъде? И много пъти философстваме върху творението. Ама ти така ли да стане? Уни трябва да стане. Чакай. Отивам, пише. И Словото Божие казва, но на зетите ли се посредям, че той се шегува. И сега, но като се зазори, ангелите започнаха да подканят Лот, казвайки стани. Стани, вземи жена си и двете си дъщери. Къде малките си? Казвайки стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш при наказанието на този град. Но понеже той се бавеше, виждаме такива някои неща, които са фактори, които са много. Първо каза беше пришелец. Второ, Лот се бавеше, те го подканяха, имаше причина. Вижте, когато наслагаме нещата, нямаше друго, ще видите, коя беше причината. Той каза, Лоте, стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш при наказанието на този град. Значи сега дума, този град беше обречен. Беше обречен от него, но от Лот зависи кой ще направи за себе си и за семейството си. И ако мога кажа така, вижте, нека да пренесем към днешното време. Света е обречен. Той отива към своя край. От тебе зависи какво ще направиш със своите близки. Мене казва, те не вярват. Добре, направи така, че обясним истината. Обясним така, че наистина да разберат колко е важно това нещо за вечността. Това не е само вече, това не е само един ден. И не на кой каже, че днес ще бъде, който ще бъде там. Тук се касае за вечността. Сега ти виждам тези хора, двамата зетиви, те се шегуват, те ми сега се шегуват, едва не, Лот, знае какво говори. И днеска много пъти нашето послание за хората е неразбрано. Много често думите, които говорим за тях са едва не философски неща, не фантасмагории. Обаче, тук няма шега, няма измама. Който е писал Словото, което е верно. И какво беше? Той каза така, стани, вземи жена си и двете си дъщери. И после каза така, но понеже жена му се бавеше, той взема жена му и двете дъщери, изведоха го вън и го оставиха вън от града, понеже Господ го шареше. Сега, виждаме тук Лот, жена му и двете дъщери изведени навън. Вече безопасност. И тук вижте нещо, което се вижда, нещо, което е важно. Каква беше причината на Лот и жена му се бавят? Каква беше причината? Вижте сега тук. Сега Словото Божие каза, Сих 9 пришелец и Сих 16 той се бавеше. Сама дума пришелец, какво начин? Дошъл от някъде да живее на това място. Сега какво начин се вижда сега? Когато един човек отиде да живее на чуждо място, знаете какво прави сега? Той започва от нулата. Започва от нулата и започва да работи повече, да може да си посигури живота. Било се беше къщичка, било имот, било се наистина. Представете се, отидете другата да живеете. Какво правите? Купувате си къщичка първо, бъдете да заведете, ако трябва да вземете кола, сега да хвърляте много труд, много работа, за да си посигурите някакъв начин на живота. И вероятно Лот и жена му, като са почнали от нулата, ако малко е така. Макар че са били богати, имали са така. На чуждо място, като се установят, нормално е да се хвърли повече сили и енергия. И в един миг, в този миг идва ангела, точно когато всичко е строено, идва ангела казва, тръгвай си, всичко заминава. Представете си, жената Лот, като добра стопанка, какво си е помислила? Тък му си уреди живота. Тък му всичко има наред как трябва да бъде. И в един миг трябва да тръгваме. И Словото Божие казва така. И като ги изведе вън, каза, бягай за живота си, не поглеждай назад. Сега, коя беше причината? Първо, да казваме за отжата Лот. Има два стиха, които са предупредени за нас днес. Матей 6 глава. Матей 6 глава, от 19 до 21 казва така. Дет събира съкровищата на земята, където молеци ръжа ги изяждат и където красиво подкладат крадат. Но събирайте си съкровищата на небето, където ни молец ръжа ги изяжда и където крадци не подкопават и крадат. Защото където съкровище, там ще бъде и сърцето ти.
Много е важно, вижте, да не препаме сърцата си към този живот, в който наистина всичко, което имаме, то остава на тази земя. Нищо от тук няма, не може да кажеш небето. Всичко, което си придобил, всичко, което се трудиш, то е за тази земя. И в Йоанна 12:25 казва така: който обича живот си, ще го изгуби. А който мрази живот си на този свят, ще го запази за вечен живот. Тук говори наистина какво трябва да бъде нашето отношение към този свят. Вижте, самия Петър каза: живейте като пришелци и чужденци. Хора, които преминават и заминават. Това е много важно да видите. Ако не забравим този принцип, пак почваме като другите. Ще тръпаме, сега той ще направи, той ще прави. Чакай. Спри се. По-скоро наистина не трябва да. Това е, може би, едно от нещата, които тая жена беше наистина сърцето ѝ. Тя може би е била добра домошарка, обаче тя не осъзнаваше времето, което живее, не осъзнаваше това, което ти притежава, това е временно. За нея това беше всичко. И когато беше всичко, Словото Божие каза: където е съкровище, там ще бъде сърцето ти. Вижте сега, има сила в Словото Божие, наистина. И затова е важно, наистина, осъзнавайки, че тази земя е едно временно място. Място, където Бог ни е призвал да преживеем на тази земя. Определени 70-80 години там, където има и повече. Бог е примислил колко, но въпросът е, в този период от време, всеки от нас има възможността да я прави свой избор. И Словото Божие каза: така същото слово и днешните небе и земя са натрупани за огън, пазени до деня на страшния съд и погибелта на чуждите човеци. Поне всичко това ще се стопи. Какви трябва да бъдете святи, живени, благочестие. Всичко това, което виждаме, то просто се стопи. Тогава струва си човек да инвестира нещо, което е временно. Струва си да тръба толкова енергия, сили, да прави нещо, което утре няма да има още. Така че е важно човек да разбере важните неща в живота си и да наистина да бяга на тях. Сега, има нещо, което е важно, което казаха ангелите на Лот. Бягай за живота си, не поглеждай назад. Това е нещо, което е много силно. Бягай за живота си. Тук говоря за нещо лично. Вижте, Лот тръгна с жена си и с две дъщери. Обаче, вижте, Лот може да спаси само себе си. Спасението е индивидуално. Те всички тръгнаха, но ще видим, че не всички спасиха, за жалост. Що? Защото всеки сам трябва да вземе решение за себе си, как да живее, как да върви, кого да следва и на къде да пътува. Това е самата истина. Сега Лот дойде при положение всички, но в случая виждаме, че наистина нещо стана тук в тази история. Словото Божие каза: бягай за живота си, не поглеждай назад, бягай на планата да не погинеш. Тук беше ясно послание. Бягай, за да не погинеш. Не е просто така да отиваш. Не. Бягай, имаше наистина послание, имаше и предупреждение. И вижте отдолу какво става сега. Те тръгнаха и излязоха. Ето, нека да излезем оттам, той е малък град, така и примерно излязоха. И слънце изгряваше на земята, когато Лот излезе си гор. Виждаме, че вече Лот, жена му и двете нощи са на мъка вече от опасността. Обаче само до някъде. Имаше една заповед да не погнеш назад. Както имаше една заповед за Адам и Ева. Всичко да ядете, само дървото да ядете. И тук имаше една заповед. Гале, застой, Гале! Така, и виждаме Словото Божие каза така: да не погнеш назад. И тогава Господ изява Содом и Гомор, дъжд от сяра и огън от Господа на небето. Той разруши тези градове и цялата околност и всички жители на градовете и разцелността по тази земя. Това не е шега работа. Там цялата Содом и Гомор всичко беше обречено на тление. Край. Сега, въпросът е, къде беше толкова греха? С малко ще дам точно преди стихове на края на проповедта, да видите какво става, къде беше греха и ще сравним времето, в което живеем сега и днес. Не напълно Словото Божие прави аналогия между времето на Ной, времето на Лот и времето, в което живеем. Както преди казах, времето на Ной беше ясно, вижте. Битие 6 глава, 11 стих. Макар да е при 1000 години, светът се разрази пред Бога, светът се пълни с насилие, разврат и насилие. Сега тук става подобно състояние, но ще дам точно думи за това, което е било в Ной тогава, в това време. Словото Божие каза така: бягай за живота си. И така Словото Божие, самия апостол Павел чрез духа ни дава наистина едно така разбиране на тези неща. Филипени 3 глава,
8 стих надолу, другите 2 стиха. Сега трябва да осъзнаем, че всичко на тази земя е временно и трябва да има ясно разбиране към живота, който живеем. Самия апостол Павел казва така: но това, което беше за мен е придобивка, като загуба отчетах за Христос. Сега дума, от тази страна стои света, ще придобивка, от друга страна за Христос, неговото обещание. От тебе зависи, кой ще избереш. Някой иска да имат и двете, иска да имат и двете. Не се получава и двете. Словото Божие казва, никой не може да го отдам, Господаря. И сега, още всичко ще съм като измет. Затова преизходно нещо, познаването на моя Господ Христос, за който изгубих всичко и ще съм всичко за измет, само Христа да придобия. Слава да бъде на Господа. Виждаме тук Словото Божие колко ясно говори. Всичко ще съм за измет, само Христа да придобия. И вижте сега, после 13 казва така: братя, аз не считам, че съм уловил, но едно правя, като забравям задното, се простявам към предното. Задното, какво е назад? Назад това е нещо твоето минало. Това, което си бил, това, което си вършил, това, което си бил преди Христос. Нищо от това не може да те е нещо добро. Колко повече завърши назад, толкова повече завърши назад. Разберете ме, няма как да вървим напред и сега да съжаляваме за това, което сме изоставили. Миналото трябва да бъде изоставено и забравено. Евреи 10 казва така: и греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Това каза Бог. Така че, важно е сега да разберем, че миналото не трябва да бъде възкресявано, а трябва да бъде забравено и изоставено. И сега каза така: пускам се към писана точка за наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса. Нашата цел не е да бъдем на тази земя цвете и розия, ще бъде наред. Няма такова християнство. Казвам се откровенно. Сега има много хора, които говорят само за благословение. Казваме само преуспели. Как да избират стихове тук от там, взимат и правят един съвършен християнин, какъвто Бог се чуе сигурно от къде изкараме. Как ще бъдеш благословен, как ще бъдеш преуспяваш, как ще бъдеш успешен, както и примат, правим един като Гидеон, виждайте като как се мисли Давид с Голиат, както Голиат имаше, правим си така един образ и казваме, това ще бъде християнин, един голям образ. Разберете, това не е християнство. Християнството е да бъдем христоподобни. Кога ще христоподобни? Да пришли на Христос. Когато дойде при Господа един човек и го запита, каза: Господи, ще се където идеш. Господ какво му каза? Ще направя богат, успешен, щастлив. Така не му каза. Той му каза: птици си имат гнезда, и си имат леговища, човешкият син няма где глава да подсуне. Това каза Словото Божие. А на богатия младеж колко му помните? Богатия младеж дори каза: Господи, учителя благ, искам какво да правя да получа вечен живот. И той му каза: пъй заповедите. Той каза: от младостта си не падна тези заповеди. Той му каза: едно не ти отстига. Иди продадеш какво ще имаш, раздай бедните, ще имаш съкровище на небето. Той какво направи? Слава на Бога, така ли каза? Не, той се обърна и се тръгна. Натъжен, защото им беше човек с много имот. И зато и Словото Божие каза: колко мощно живеят Божие царство, които уповават на богатство си. Не само да имаш богатство, които уповават. Затова наистина трябва да видим къде е твоето сърце. В Псалом 60 така: ако възникне богатство, не прилепайте сърцето си към него. А към Тимотей апостол Павел каза: сравнете корен на всяко зло, към което се бяха някои, отпаднаха верата. А притча 19 така: сравнете корен на всяко зло. Сравнете наистина отнема живота на залъдите от него. Тези, които са прилепали сърцето си към тези неща, към любовта към парите, любовта към този свят, за жалост, стъпка в стъпка това е тяхната цел. Да имат повече. Не остава време за църква, не остава време за молитва, не остава време за нищо. Казваме това, да знаем наистина, нашия път е да следваме Христос. Не за това да бъдеш успешен, не за да бъдеш благословен и да си най-най-най. Но е важно да следваш Христос. Вижте, поне апостолите, кой тях беше богат, ще си пита, как сега ще си тези епитети, които ги представят. Успешен, благословен. Кой тях беше християн? Кой тях? Петър ли? Яков, Йоан и другите там апостоли? Или апостол Павел, който да е? Кажете ми. Така че наистина християнството е не да си благословяш в този свят, а наистина да си успешен в преследването на Христос. Има голяма разлика. Да си успешен в Христос е именно това, за което Бог те е призовал.
Вижте, самия Филипяни апостол казва така: дано уловя това, за което бях уловен от Христа. Дано уловя това. Значи, ще го преведам. Дано разбера това, за което бях призван от Господа. Дано го разбера, да го живее. И това е много важно за нас като християни. И наистина, винаги в мисълта на християни трябва да бъде: аджеба, Божията воля ли е да правят това, което правят днес? И да е неговата воля. Защото ще ви кажа, защо много пъти акцентът в нашия живот е как да сме добре в този свят. Как да имаме всичко, как да имаме наистина да бъдеш мирно, спокойно. Да, обаче вижте, в Словото Божие се казва на хората: дойдете при мен всички, вие, които сте отрудени и обременени, ще успокоя. Спокойствието не идва от материалните неща, разберете ме. Може да е богатия човек, може да е всичко, което може да пари, обаче това не ти дава мир, не ти дава спокойствие, разберете ме. Спокойствието и мира идват единствено от Бога. В Римляни 5 казва така: и тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога. А Исус казва в Словото Божие: моя мир ви давам, не как светът ти дава. Да се свършат със света ми. Ще дам пример от реалността. На времето работих с едни хора, които бяха с дебели вратове, мутри. Стоят по ресторант тогава. Много от тях не знаеха парите. Хотели, ресторанти, охрани, джипове, бронирани коли. Това беше техния живот. Обаче, виждаш, неспокойни хора нямат мир. И правяха едни големи дворци, където ги пазяха хората. Дали ми някой да ги... И знаете, много от тях се отидаха млади. Що? Защото Словото Божие казва така, притчи и сега: не ставай прекалено зъл, да не достигнеш пълната на живота си. Бог е този, който дава живота, Бог е този, който решава, което кога. И искам да кажа тези неща, че мира, спокойствието не идват от притежанията, разбирате ме. Някой си казва сега, ако направят това или това, той да прави съци си, къща бил деца, че кажеш, че са спокоен. Заблуждаваш се. Твоите хора около тебе се нуждаят от Господа, не от тези неща. Материалните придобивки са нещо на второ-трето качество, на второ-трета ръка. Първо се нуждаят от Бога. Когато човек срещне Господа, тогава че започва да разбира същността на целия живот. Без Бога, какво да притежаваш, разбираш, всичко това е било наистина суета, както апостол казва, гон на ветъра. В Колосяни 3.2 казва така: мислете законното, а не земното. Апостол Павел ясно каза: мислете законото, а не земното. На тази земя мисля сега. Аз си казах, може да бъдеш много успешен, може да си кадрен, може да имаш много таланти. Въпросът е какво правиш с тях тези таланти. Сега има хора, които имат таланти, но не използват този свят, да благоспят този свят. Има хора, които говорят много красиво, но говорят красиво за този свят. Не използват дарбата, говорят на хората за Бога, а говорят за този свят и растат в това нещо чувство. Но Бог иска да използваме таланти за Него. И в Словото Божие има, там пише в Матея 25 глава, и ни хора, които дойдоха при Господа, им дай таланти на един 5, на другия 3. Този, който имаш 5, кога каза, направих още 5, другия направи 3 още. Сега Бог не дава възможности, дава ни таланти, да ги приумножаваме, но за Божието царство, не за тази земя, разберете ме. Вижте, самия апостол Павел казва така: ние не се обесърчаваме, но ако да тлее външния наш човек, пак вътре ще се подновява. Всеки ден. Това, което е ценно за нас и за небето, е това, което става вътре в нас, не това, което само от нас. Понякога не се влияем от това, което става. Да, нормално е, живеем в плът. Преминаваме през някакво изпитание, трудно се страдание. Да, нормално е да се представяме. А обаче, главната цел е да бъдем с Бога и за тази земя, и за небето. И каза така: които не гледаме на видимите, но невидимите, видимите са временни, а невидимите вечни. Видимите неща, които в този свят наистина така ни харесват, мога да кажа като цяло, те са временни работи, които днес имаш, още вече не те вълнува. Обаче, този, който вярва в Господа, вече наистина той разбира, че Бог има нещо много по-ценно за него. И тук Словото Божие ни говори наистина ясно, че Словото Божие, даже апостол Павел каза: живеем ли, умираме ли, Господни сме. Тъй, че нека да живеем със вярата в Господа и знаем, че не сме в Неговата ръка. Не се пресняем от това, което преминаем. Но въпросът е, трябва да бъдем мотивирани. Живота на тази земя наистина да е към правилната цел, правилната посока. Да не би да бегаме на празно. Вижте, представете си, ако бегаш на един маратон, а сбъркаш пътя, може най-добрия, но си наманка от пистата. Коя е ползата от цялата работа? Може да запазиш себе си там в пистата и да имаш мотивацията да завършиш пътя. Вижте, тук в Словото Божие
В Коринтяни 9 глава, 26 казва така, това за апостол Павел говори за мотивацията, която трябва да има всеки един християнин. Казва така. Не знаете, че които тичат не гришто. Всички ще тичат, а само един почва награда. Всички тичат. Така че ще да я получите. Така че така. Значи дома, не се отказвайте, не спирайте. И после продължава наистина в същото нещо, което имаме път, който да завървим. Имаме вера, която трябва да пазим. Наистина трябва да се отчаяваме в това, че понякога пътя може би е труден, понякога наистина съществуваме изоставяне, едва не всички не разбират. Обаче има един, който е с тебе и който никога не те остави. В Словото Божие каза, даже майка, кърмилница, забрави случилище, аз пак някакъв се няма да забравя. А евреите най така така, никак няма да оставя, никак няма да забравя. Но тук апостол Павел вече сега прави една хронология в няколко стиха за живота си. Казва така, защото аз вече ставам жертва и времето на отиването ми настава. Сега дома, мой край наближава. Аз знам. Усещам да заминавам. Но той не се отчаява, не байка. Не плаче към Господа, Боже, всяко ще прави. Аз се подизах от доброто воинстване. Пътя свърших, верата пазих. Значи така, че всички ние сме в този път. Имаме път, който трябва да извървим и вяра, която трябва да опазим. И да къде по-това? Вижте, защото Бог каза така. И от цялата се път за мен, веса на правата, който Господ прави, не сега ще бъдем понеден. И не само на мен, но на всички, които са бик на Неговото явление. Значи от нас иска сега вече, гледайки напред, кажем, Господ, не искам да бъдем с теб. И сега, що е към тези неща са важни, вижте сега. В Словото Божие казва така, какво стана с Лотовата жена? Но Лотовата жена, която реши накрая, погледна назад и стана стълб от сол. Имаше забрана. Лот излезе. Зато излязаха дъщерите. Но тя се обърна назад. И знаете защо се бавеше? Казвам, преди малко Лот се бавеше. Аз вършам с картината назад. Представете си, Лот ти каже, да тръгаме. Ма чакай сега. А да вземи това, Нормално е като жена, като стопанка. Много неща в това, което имам в къщата, нормално е да напомнят труда, който е предал в този имот. Има много неща, които са ценни. Сега, казвам така с истинно сърце. За мъжете много неща нас много ли се преживяваме. Но жените като стопанки, за тях всичко е ценно. Даже покривката, даже пердето, всичко това е ценно за жената. Това е тяхната идентичност. И нормално е така, чакай сега. Те като жена сигурно искала да спаси много повече неща, колкото те може да вземе с себе си. И се е бавила. И накрая, знаете какво стана? Ангела и Фана и двамата ги извери. И много чатък, може би, ако ще да ги вземе, останаха там. И може би това беше причината, не само че се бавеше, това беше причината да се обърне. Именно любовта към това, което притежаваше. Тя не осъзна. Те казват, може само да види кой ли става с моята къща, кой ли стана там с цялата покъщна, кой ли стана с къща. И накрая видим, че тя остана там. Защото така, това е, помнете Лотовата жена. Не се оставайте, вземете неща да бъдат толкова важни за вас, че едва не да станат между вас и Бога. Всичко, което притежавате, то е за тази земя. Да, не винаги има на тази земя всичко, което е необходимо. Даже това, което Бог ни го дал, благодарим на Бога за него. Благодарим на Бога и това, което го нямаме. Бог ще го даде, но Бог няма да остави. Словом 35 така, млад бях, остарях, но не видях праведно оставен, нито потомство му да проси хляб. И сега виждаме, Лотовата жена остана там. Сега, Матия 12 глава, втори стих, тук този писател на евреи предполага, че апостол Павел не мога да сигурност, но когато учим академията, имаше там колебания, дали е той. Но както да е, тук казва така, нека отхвърлим всяка тегота и греха, който лесно ни сплита, и с търпение нека чим към жертва на пред нас поприще. Като гледаме наистина начинателно срещу на наставя. Погледа ни трябва да бъде Христос. В този свят винаги може да има неща, които да съблазняват, някои неща може да не харесват, други неща може да дръпат някъде, деца остават този свят да наводят, разберете ме. В Словото Божие, когато Бог говори света, каза, прелюбодейци, не знае, че който става приятел света, става враг на Бога. Тук виждаме ясно разграничение, ярък контраст, черно и бяло. Няма как да търсиш в този свят и да бъдеш с Бога. Добре. По-скоро уповай на Господа,
Той е този, който знае от какво имаш нужда и ще е точно това, което някой има за тебе. Това е много важно да се разграничаваме. Исус Христос предупреждава, Матей 16:26 казва така. Матей 16:26. Какво ще ползва, ако спечелиш богатствата на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш замяна на душата си? Кажете ми, има ли аналог душата на човека? Колко трябва да дадеш пред Бога да свит душата си? Няма такова нещо. Словото Божие ще ръкши много. Какво се ползва човек, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек замяна на живота си, да ги препокава душата си? Няма нищо да ответвам. Нищо този свят, който притежаваш, колко да е силно, колко да е велико, не може да откупи душата пред Господа. По-скоро душата може да спаси се само чрез Христос и да ги при Него с вяра в Него. Сега, това, което е важно, да не гледаме на този свят, нещата, които този свят ни предлага. Именно когато дойдем при Господа, трябва да им се представя, че ние сме живели по един начин. Идейки при Господа, вече има друг живот. Вече трябва да изберем другия живот. Словото Божие казва така, защото доволно е миналото време, когато сте живели както желаете да живеете личните си, когато се прекарали в нещости, в страсти, винопийства, пирование, напиване и образни идолослужения. Така да, доволно е миналото време. Бог никога не съди за твоето минало, разберете ме. Бог не казва, си бил такъв, тебе няма да взема. Не. Няма, че е алкохолик, блудник, какъвто да си бил, наркоман даже, няма никакво значение. Идейки при Господа, Бог те приема и Бог прави в тебе ново създание, представете се. Бог те спасява, прави, давайте нов живот. И сега от нас зависи към кого да ми казва така, да живеете през останалото в цялото време. Времето, което сме приели Господа, има останало време. Как да живеем? Не вече по човешки страстия, а по Божията воля. Това е много вижте сега. В Лука 9:62, това е много важен стих тук. Казах, които са Христови последователи. Лука 9:62 казва така. Лука 9:62. Така. Исус му каза, никой, който е сложил ръка на работа си, иде назад, не е за Божието царство. Но ако ти постоянно вървиш напред с Господа и постоянно съжаляваш или носталгията по миналото дърпа назад, просто трудно ще напред. Трябва да има осъзнаване, изповядане и изоставяне на миналото, разберете ме. В миналото всеки сигурно има някои моменти, които са били хубави спомени в живота си. Има сигурно и добри преживявания с любими хора, но това е минало. Остави го, забрави го. Има нещо по-ценно за тебе. Има вечен живот. Носталгията няма ти да къмши добро. Това е си едно стари ленти. Може да ги пренаписваш, да ги гледаш, но полза няма. Това е вече преживяно. Но това, което вижте сега, искам да ви кажа какво е било положението в Содом и Гомор сега. Вижте, като преди малко казах. Вижте, има няколко стихове, които са много силни, за точно да описат положението в Содом и Гомор. Езекил 16 глава казва така. Те си го писам, няма да коментирам, само да чета. 16 глава, 49-50 казва така. Ето какво беше беззаконието на сестрата Содом и дъщерите ѝ. Гордост, пресищане и равнодушие. А сиромаха и немощи не подкрепяха. Вижте какво се казва сега. Значи, гордост, пресищане и равнодушие. А сиромаха не подкрепяха. Сега дома, гледаш че да си добре. Всичко да бъде наред. Ама че малко е там някой брой сказаните, някой умира, те не интересува. Това е с момента. Те се разгордяха и вършиха мърдост пред мене. Затова, когато спендах за добре, аз ги премахнах. Вижте какво се казва. Разберете ме, Бог поругаем не бива. Божие Слово много ясно казва. Ако ние вършим тези грехове и живеем в тях, какво чакаме, кажете ме? Бог не се променя. Ще още няколко си да се знам накратко. Еремия 54 казва така. Еремия 50:40. Както Бог разруши Содом и Гомор и околните им градове, казва Господ, така никой няма да живее там, човешки син няма да се засили в него. Сега дома Бог каза край на човешката история за този град, тези градове. Край на човешката история, край с тях. И вижте се, още не си прочитам. Еремия 49:18 казва така. Еремия 49:18. Секунда. Еремия 69.
18. Както при разорението Содом и Гомор и на околните градове, така никой човек няма да живее там. И човешки син няма да се сие там. Какво да ви кажа, наистина, това е страшно. И сега идва въпроса, къде е близостта с времето, в което живеем сега. Ще ви кажа защо. Ще прочел още веднъж този стих и ще видим един стих, който е подобен в Новия Завет и ще видим колко са близки. И какъв беше беззаконието на дъщерята Содом? Гордост, пресичане равнодушие и сърмаха и немощи не подкрепиха. И сега кога словото може, Лука 21 глава, който ще завърша вече. Лука 21 глава, когато Исус говори за последното време, казва така. Лука 21 глава, 3-4 казва така. Небето и земята ще преминат, но моето име няма да преминат. Но внимавайте на себе си, да не бидете на сърцата ми. Прияждане, пиянство, човешки грижи и постигне онен ден изобщо като примка. Вижте, беззаконието днеска се промножава. Това, което е било преди, то е днес сега. Словото предупреждава. Внимавайте, това е живота, който живееха те и си получиха наградата за своя живот. За беззаконието, което вършиха. Лотовата жена обича света повече от Господа. Тя, знаейки, че е предупредена да се обръща, тя се обърне и остана. Кой искам да кажа? Днеска Словото Божие ясно предупреждава, че този живот на тази земя, похолство, прияждане, пиянство, този живот води към ада. Но Словото Божие казва така, аз съм християн, аз съм вярващ човек, аз се ходя на църква, пък колко толкова, колко малко се грешавам. Вижте, няма малко, няма много. Словото Божие каза, заплатата на греха е смърт. И сега Словото Божие, Исус ни напомнят какво трябва да помним и какво трябва да се пазим. Така че, когато Словото Божие каза, помнете лотовата жена, това не е само един стих, това е един живот. Един живот на една жена, която вероятно е била добра стопанка, вероятно се стремяла да има всичко хубаво в този свят хубаво. Но за сметка това е пропуснала възможността да бъде добри с Бога. Понякога хората, тръгвайки да вършат много неща в този свят, пренебрегват време за молитва, време за съобщение, време за много неща с Бога. И понякога Бог остава само в ума им и съзнанието, че някой забили на църква. Сега казвам, не пренебрегвайте Господа, не Словото Божие. Нещата в този свят, така не че Бог няма да остане, няма да забрави. Не остава нещата в този свят да стават вашия живот Бог, както беше станал сърцата на тази жена. Нека Бог да му благослови. Нека сега, ако